Какво представлява хидратната вар и защо хората биха се потикнали да използват? Тя си има определени характеристики, като се характеризира, че е доста алкална. И с тази алкалност, нали, ние може да разрушиме pH-то на почвата. Или съответно, преди да използваме такъв инструмент, нали, дали знаеме какво се случва в нашата почва. Дали pH-то ни е кисел, дали ни е алкално, дали ни е засолена, дали имаме някакъв проблем в почвата. Нали, не може просто, защото в някой форум сме прочели, да вземем да използваме някои от тези вещества, които ще дискутираме днес. Ако почвата ни е така или иначе алкална, примерно ние не знаеме какво ни е състоянието на почвата, нали, добавяйки още хидратна вар, нали, ние увеличаваме тази алкалност. Ние харесваме много микроорганизмите. Какво се случва, ако промениме pH-то и сложим тази хидратна вар? Те също биват обезпокоявани. Нали? До сега са живели в една среда, адаптирали се, приспособили се. И в един момент ние правим от кисела към нормална или от нормална алкална към още по-алкална. Всички микроорганизми, в това число бактерии, гъби, изпитват стрес и може да ги да нарушим тяхната работа. Да кажем, имах тази година много болести по полето, затова чакайте да сложа сега хидратна вар, защото да ги избия. Когато избиваме, всъщност това не е селективно. Когато слагаме тази хидратна вар, тя не е селективна. Тя убива и добрите, и лошите, и неутралните. Обикновено добрите са, които ни дават повече фосфор, дават ни азот, някакви микроелементи, ги определяме като добри. Неутралните също могат да бъдат добри, защото те разграждат органичната материя и косвено ни помагат за нашето здраве на почвата. Използвайки хидратната вар, ние всъщност се опитваме да убиеме болестотворните, но губиме всички тези неща, нали, губиме и полезните. Друг негативен ефект от хидратната вар може да бъде, че във времето се натрупва, нали, може да уплътни самата почва, оттам да имаме по-малко влагозадържане, ако сме открити на полето и сме зависими от климатичните промени. Оттам, когато е по-забита почвата, ще лимитираме растежа на корена, съответно усвояване на хранителни вещества и това са все негативи. Още веднъж, преди да използваме хидратната вар или някои от следващите вещества, които ще разгледаме, нали, трябва да знаем какво се случва в почвата, какво искаме да постигнем. Знаем ли какво е pH-то? Знаем ли каква е органиката? Каква е запасеността на полезните микроорганизми? Дали имаме история на провалена реколта и сме решили сега да избиеме всичко наред, за да може да убием патогените, без да ни е грижа да разбираме какво правим с добрите микроорганизми. Важно е, за да имаме устойчивост в нашите тела, в нашата градина, в нашата почва, е да имаме устойчиво планиране за бъдеще, за следващи сезони, с ясното разбиране на методите, които да използваме, здравето на почвата, натрупване на повече на органична материя, натрупване на полезен микробиом, с всички неща, които ние като експерти се стремиме да постигнем. Какво аз бих препоръчал, вместо тези, да кажем, по-устарели практики, вместо използването на хитратна вар, формалин или калиф перманганат, един хубав подход е да се населят, да се направят условия на така наречените полезни микроорганизми, които да свършат цялата тази работа. Ензимният апарат на микроорганизмите, полезните микроорганизми, е изключително силен. Те могат да синтезират киселини, които да противодействат на патогените, могат да синтезират антибиотици, нали, така са открити антибиотиците. Те са микроколичества, които са специфично за патогените, нямат отношение към, нали, не разбирайте антибиотици в
ниво и количество така важни за хората, но по-скоро отдолу в корените и в почвата нещата са изключително динамични, ежесекундно стават химични процеси, някои се раждат или делят клетките, някои умират, някои бъдат изядени. И цялата тази динамика може да обърнем в наша полза. Нали, в организми, които допонират, колонизират нашите корени и да ни помагат за усвояването на тези хранителни вещества и да бъдат здрави. Това правим по полетата и ще се радваме да бъдем от полза.